Здравейте, уважаеми зрители! Това е предизборното студио по Телекабел ТВ. В следващите 60 минути ще ви представя един от 9-те претенденти за кметският пост тук в община Пазарджик. Ще ви представя един успял човек, бизнесменът Благо Солов. Здравейте, господин Солов! Здравейте! Преди да започне същинският разговор с господин Солов, обаче, нека да видим едно кратко негово представяне. Благо Атанасов Солов е на 47 години, роден в град Пазарджик на 4 август 1968 година. Има един син, Теослав, на 23 години. От 1992 година е президент на фирма Явор, любима марка за 2012, 2013 и 2014 година на българския потребител в категория интериор и обзавеждане. През 2007 година на местните избори е водач на листата на Сдружението на предприемачите и избран за общински съветник. От 2010 до 2011 година е председател на Сдружението на частните предприемачи и работодатели в Пазарджик, председател на управителния съвет на Общинска хранителна банка, председател на управителния съвет на Обществения съвет за възраждане и развитие на работническия спорт до 2014 година. Благо Солов е номиниран за наградата Златен печат за европейски мениджмънт и социална отговорност на Съвета на Европейската научна и културна общност за активна гражданска позиция за спиране продажбата на части от театъра и съхраняване целостта на театралната сграда в Пазарджик. Носител на призове по дадена ръка 2007, предприемач на годината 2009, достойните българи на 2010 година награда на вестник 24 часа, Златен ритон 2010. Признание за обществената ангажираност и успешно ръководен бизнес са награди, сертификати и грамоти на марката Явор през годините. Корпоративен дарител, най-динамично развиваща се компания, награда на Обединена българска банка Пазарджик. Благо Солов е участник в инициативата Българският Великден и ръководи едно от откритите заседания на Министерски съвет съвместно с участниците в инициативата. По негово предложение Иван Костов и Муравей Радев приемат преференции за бизнеса, свързани с признаването на компютрите като ускорен разход и изменения в структурата и дейността на Агенцията за малките и средни предприятия. Благо Солов и Явор подкрепят активно кампаниите за приемна грижа и намиране на дом за децата от социалните институции. Участва лично в програмата. Явор подкрепя СОС детски селища и популяризира дейността им, като ежемесечно заделя дарителски суми за подкрепа на децата. През 1997 година, след опустошителния пожар, изпепелил голямата зала на театър Константин Величков в Пазарджик, Благо Солов дарява 1 милион лева за възстановяването на сградата. С личната финансова подкрепа на Благо Солов са възстановени емблематичната чешма в центъра на Пазарджик, чешмата на улица Мария Луиза, чрез Сдружението на предприемачите финансира и подкрепя изграждането на паметника на светите братя Кирил и Методий, дарява Владишкия трон за църквата Свети Георги в Пазарджик. Прави дарение за църквата и неделното училище в село Дебращица. Поел е инициатива и има одобрението на Пловдивската митрополия за възстановяването и разрастването като духовен център на параклиса Свети Флори Лавър над местността Добра вода. По инициатива на Благо Солов и привлечено външно финансиране е изградена детска градина Явор. Дарител при възстановяване на емблемата на Пазарджик Старата поща след опустошителен пожар. Дарител на хранителни помощи за семейства в затруднено положение чрез църквата Успение Богородично. Дарител на стотици семейства в неравностойно положение, на талантливи деца, на културни и художествени дейности и прояви. Кандидат за кмет на община Пазарджик от коалиция Благо Солов в Съюз за Пазарджик. Това бе краткото представяне на господин Благо Солов. Господин Солов, преди да започнем и да говорим по приоритетите в вашата предизборна платформа и въобще за визията, която според вас трябва да има община Пазарджик, ми се ще да ви попитам, защо един успял човек като вас влиза в политиката? Много исках нашата първа среща да бъде тук. Не в някакво затворено студио, не някъде другаде, а тук, откъдето съм започнал първите си крачки в бизнеса. Тук, в мебелната къща на Пазарджик. Няма нищо необичайно в това един успял човек да иска да се занимава с обществена дейност. Няма нищо необичайно и нищо лошо в желанието му да предаде своите знания и способности, да използва своите знания и способности не само за себе си, ами и в полза на хората, с които живее. Какви са очакванията ви за това, което ще намерите
евентуално в община Пазарджик? За съжаление имаме индикации, че общината е в незавидно финансово състояние. В наистина незавидно финансово състояние. Освен официалния дълг към банките, освен задълженията, които са показани на свето, има и друга допълнителна сума, която е още около 10 милиона, които са задължения към бизнеса. Неразплатени задължения към бизнеса. Не просто неразплатени, да не са и актувани. Това са различни видове строителни дейности или различни видове дейности, които са изпълнени по поръчка на общината, за които не са актувани и за които не е предвидено плащане. Имам подозрение, че общината наистина е в едно тъжно финансово състояние. Правят се редица неща, за да се напудри външно ситуацията. Тя да изглежда много симпатична, много очарователна за хората, но всъщност това е само върха на айсберга. Отдолу нещата са доста в незавидно положение. Няма нещо, което да ме притеснява в тази ситуация. Бизнеса, който ръководя, групата от фирмите, които ръководя, често имат оборот по-голям от бюджета на община Пазарджик. Това е нещо, с което имам опит и успешно ще се справя. Данните обаче, които изнасяте в момента, са доста тряскащи, меко казано. Аз и при стартирането на кампанията заявих на всички, за да са наясно, аз съм реалист. Нека да знаем нещата такива, каквито са. Последното, което искам е да критикувам индивидуално някого или да влизам в лична полемика. Напротив, всеки носи само отговорността си, всеки да си носи кръста там, за където се е запътил. Нямам нищо лично към никого, но ние трябва да се научим да си казваме фактите такива, каквито са. Ако се върнем малко назад, 2007 година, тогава вие за около година бяхте в Общинския съвет на Пазарджик. Това можем ли да го считаме за опит в местното самоуправление? Да, аз имам някакъв опит в местното самоуправление и в политиката, но не мисля това, че е голямо достоинство. Аз идвам от бизнеса. От бизнеса, където нещата са реални, прости, където 2+2 винаги е 4, където трябва да се намери точното решение в точния момент. Защото няма зад кого да се скриеш. Няма голям анонимен общински съвет, превърнал се в система от гласуващи едно или друго желание на кмета, хора, обезличени хора, бих казал, за чието решение да се скриеш. Тук в бизнеса взимаш решението от първо лице единствено число и носиш отговорността за тях. Не се страхувам от носенето на отговорност и мисля, че ще се справя успешно. Колкото до Общинския съвет и тези негови пороци, които очертах преди малко. Проблемът на община Пазарджик не е просто в нейната финансова свръхзадлъжнялост. И това не е нещо, което си измислим. То е факт още от времето, когато Симеон Дянков беше министър на финансите. Той посочи Пазарджик като една от общините с лошо финансово управление. Община Пазарджик, дори цялата Пазарджишка област, Пазарджишка област е на трето място по бедност в България. А община Пазарджик би трябвало да е най-големия мотор, най-големия генератор на икономически растеж в областта. Уви, това не е така. Истинската промяна, голямата промяна, трябва да настъпи в работата на Общинския съвет, в работата на общинските съветници. От градски форум, от място, където градските мъдреци трябваше да казват свободно своите мнения, своите впечатления, препоръки по един или друг въпрос. Той се превърна в една автоматична и обезличена машина за гласуване. Всъщност тази битка не е за мен. Тази битка не е просто за това как да променим едно или друго дребно нещо. Тази битка е за демокрацията. Пазарджик отдавна не е този свободен град, в който можеш да попиташ администрацията и да получиш отговор. Мога да дам десетки примери за журналисти, които са искали достъп до информация и им е бил отказан. Наложило се да водят дела, стигали се до Върховния съд, за да получат информация от община Пазарджик. Община Пазарджик се нуждае от едно открито, свободно, прозрачно и честно управление. Нещо, което в момента липсва. Аз съм сигурен, че и нашите зрители въобще пазарджикли са съгласни с това, което казвате, но как бихте го постигнали вие? Няма да откриваме топлата вода. Няма нужда да го правим. Много общини в България го правят. Всичко, което е необходимо, е да се възстанови диалога с хората. Ако в момента имате нужда от извършване на някаква административна услуга, например, общината не работи от 12 до 1,5. Няма никаква пречка да се направи един гъвкав
работен график на администрацията, така че да бъде в услуга на гражданите. Ако в момента падне дърво, или не дай се Боже умре кон на някоя улица, вие знаете ли на кой да се обадите в общината? На кой телефон да звънете и кой ще ви свърши работа? Ще изберете някакъв от 150 номера, които ще ви предложат. Ще почне едно рендосване по етажите. Обадете се на друг, обадете се на втори, обадете се на трети и едно прехвърляне без реално решаване на проблема. Най-нормалното, нещо, което трябва да очакваме общината, има един кол-център. Един обикновен единен телефон, на който хората да се обадят и да кажат, имаме проблем. И не просто да се обадят, а общината да реагира. И като реагира, да прозвъни обратно човек. Да му каже, господин Петров, вие вчера се обадихте, защото вашата улица е мръсна, защото лампата пред вашия дом или пред вашия вход не свети, или защото контейнерите с отпадъци не са изхвърлени. Предприехме такива мерки, те ще бъдат решени в такъв срок. Прозрачно и открито. Недопустимо е също да се отказва достъп до информация. Не само за журналисти, ами и за граждани. Общината трябва да се управлява прозрачно. И така ще бъде. Между другото, един от примерите за непрозрачно управление са многото неефективни сделки, които прави общината. Представете си, че искате да си продадете апартамент. Имате два, един не ви трябва. И сте решили да го продадете. Ще направите обява, нали? Логично да. Логично да. Ама нали не е логично да я сложите от вътрешната страна на апартамента? Това прави общината. Не разгласява, не дава информация, не дава гласност за разни сделки. И по този начин полукриминално на ръба на закона се продадаха доста ключови сгради, някои от които включително паметници на културата. Всъщност вие възразявахте през всичките тези няколко години, да кажа, във връзка точно с тези продажби. Да, значи като започнем от Хадживелевата къща, която се продаде по този начин почти криминално. Като да дадем за пример продажбата на театъра, на части от театъра. Театралната сграда трябваше да остане цяла. Тя е строена от нашите родители. За нея са давани средства от самооблагане. Всеки от собствения си джоб и от собствената си работа е заделял средства за строенето на театъра. Тя трябваше да остане и трябва да остане един от културните центрове, културното сърце на общината. Абсолютно недопустимо да се продадат части от нея. Какво направихме в момента? Какво направиха? Защото аз не съм съучастник в това почти престъпление. Какво направиха? Продадаха части от театъра. И го продадаха за смешни пари. За пари, които те биха взели от наеми в продължение на година и половина-две. Вие бихте ли направили така със собственото си имущество? Кмета би ли направил така със собственото си имущество? Не. А защо тогава го прави с общественото? Че то нали е наш, купено от нашите данъци, от нашите такси. Това е нещо, което не разбирам. И не просто не разбирам, аз категорично искам да се промени. А имате ли волята да го направите? Да, категорично. Да, категорично. Да си кмет означава за малко да си от тая страна на бюрото. Ти не отиваш там, за да се облагодетелстваш, а за да приложиш своите умения и знания в интерес на гражданите. Защото кметуването е кратко. През цялото друго време, през целия си останал живот, ти ще си от другата страна на бюрото. Така че житейската ми философия, начинът ми на мислене е такъв. Прави така, че да е добре за хората. Ако е добре за хората, значи добре и за теб. Всичко друго е една порочна, да не кажа престъпна практика, която, за съжаление, много избуя в Пазарджик. И ако да, трябва да дам още примери за прозрачност или непрозрачност. Това са ония абсурдни сделки на инат и на всяка цена, които това управление направи. Ония абсурдни решения на ръба на закона, които въпреки професионалния опит и добрата квалификация на председателя на Общинския съвет бяха допуснати и връщани от съда. Примерите са десетки, но ще дам само два и те са емблематични. Продажбата на пазара. Искам всички хора да знаят по ясен начин. Искам всички хора да разберат. Тази администрация, това управление продаде пазара. То продаде един от символите на града. Пазарджик винаги е бил град-пазар. Около пазара тук преди повече от 500 години е възникнал нашия град като средище на търговия. Тази администрация под ръководството на този кмет имаше безумието, престъпното безумие да продаде пазара. Мястото, където хората отиваха, където продаваха, където естественото средище на града ни. Наложи се прокуратурата да взема мерки, да обжалва решението пред съда и сега пазара отново е общински. Много директно казвате нещата. Не се ли притеснявате от нещо? Не се притеснявам. Така трябва.
да се притеснява този, който извършва тия деяния. А не се ли притеснявате, че ще ви се наложи да се изправите лице в лице с този човек? Не. Не, по никакъв начин. Вижте, аз съм диалогичен човек. Аз съм човек, който обича да гради мостове. За никого не е тайна, че при предходните избори аз подкрепях досегашния кмет. Подкрепях го човешки, подкрепях го организационно и логистично, подкрепях го и финансово. Това няма да продължава. Имах надежди. Наистина имах някакви надежди, че нещата могат да се променят. Ние сме водили различни диалози, няколко, за които няма да влизам в детайли, но все вярвах, че нещата могат да се променят. Дори си мислех, че ако стане един председател на Общинския съвет, аз бих могъл малко да спирам този наклон към недоброто управление. Мисля, че след така дълго и сериозно обмислене, в крайна сметка взех правилното решение. Може би неправилното за мен като човек, но правилното за града и за хората. Затова категорично ще работя за кметската си кандидатура, ще докажа на хората, че имам добри идеи, ще докажа на хората, че съм професионалист, че мога повече и ще водим един дебат за идеи. Един дебат за правилността на посоката, в която трябва да върви нашия град. В момента Пазарджик не върви добре. Той дори не върви. Ако вие минете по центъра, ако минете по градските улици, с ужас ще видите все повече неработещи и неработещи магазини. Може ли да ми дадете пример за сериозна инвестиция през последните 8 години? Не. Както вие ми задавате въпрос, аз бих задал въпроса на всеки човек. Ще ми покажете ли една сериозна инвестиция, която е реализирана в Пазарджик през годините? Сещам се за една. Автогарата. Едно публично-частно партньорство. Но това не беше решаване на нито един проблем. Сега, толкова години след драмата с старата автогара, която нейният собственик Фидел Беев закупи, продаде други му и така нататък, Пазарджик е изправен пред абсолютно същия проблем. Нищо не е решено. Ние нямаме общинска автогара. Тази автогара е частна. Ние нямаме решен проблем с транспортната схема. Хората оплакват и недоволстват с основание. От града, защото има недобре организирани транспортни връзки между различни точки. Или от селата, заради категоричната липса на удобен транспорт. Рано сутрин, когато хората трябва да отидат на работа, или вечер, когато трябва да се върнат от работа. Тогава какъв проблем решихме? Никакъв. Само цветя, балони, прах в очите на хората. Така не се решават проблемите. Продължавам с въпроса. Имате ли наистина пример за инвестиция, която е направена в Пазарджик? За някоя фирма, която е дошла, казва, тук искам да изградим завод или производство или цех за нещо. Няма. Всички бягат с мръсна газ от Пазарджик. Идват, влизат в общината, стигат на втория етаж, искат им се сериозни неща. Ние не говорим просто за комисионни, говорим за процент от бизнеса, който им е искан. Тръгват си и подминават Пазарджик. Това ли трябва да се случва в нашия град? Това ли е начинът за неговото развитие? Вярвам в способността, вярвам в качествата, вярвам в желанието на обикновения човек, на този с малък, среден бизнес, на този, който работи някъде, на държавните или общински служители, да работим заедно и да променяме нашия град. Всеки по неговия път. По пътища различни вървим в една посока. Господин Солов, много пазарджиклиите си казват всичко това, което вие в момента изричате на глас пред телевизионната аудитория. Но никой до този момент не посмя да го каже. Предполагам, една от причините са намесени ни доста сериозни корпоративни интереси тук в Пазарджик и под всички от тези въпроси, които споменахте вие. Бихте ли се справили с тези корпоративни интереси? Вижте сега, първо по отношение на работата на администрацията. Аз вярвам, че в общинската администрация работят все пак честни, работливи и достойни хора. Сигурно има и други. С другите ще се разделим. Но по отношение на почтените хора, но по отношение на хората, които работят добре, ние ще търсим стимули и ще търсим варианти да подобрим условията им на труд. Пазарджик ще има една
добре работеща администрация. Няма да рушим, няма да разваляме нищо от доброто, което е започнато или направено. А с любов към хората, към града ни, към техния труд, ще надграждаме. По отношение на това дали ще се справя с нечии корпоративни интереси, нищо не може да ме изкуши да взема подкуп. Нищо. Имам си всичко, имам достатъчно, имам знания и опит, които искам да приложа за развитието на нашия град. Но преди всичко искам да върна духа на демократичност през взимането на решението. Не е важен кмета. Не са важни дори общинските съветници. Важното е мнението на обикновения човек, който всяка сутрин се събужда, който всяка сутрин отива на работа, ако има работа. Работи, прибира се, забира децата си от детска градина или от училище. Важен е обикновения човек. За него трябва да създадем условия да се чувства добре. И за това аз имам 3 ключови важни послания за Пазарджик, които няма да се уморя да повтарям. Ще вървя от врата на врата и ще ги обяснявам на всеки. Работа. Защото най-много от всичко имат хората нужда от работа. Сигурност. С всичките елементи на това понятие, за което ще влезем допълнително в детайли. Хората трябва да са сигурни, че живеят в един спокоен град. И трето, по-ниски данъци. Община Пазарджик е една от общините с най-високи местни данъци и такси в България. Нещо, което е абсолютно недопустимо. Ако искате, може да разговаряме в детайли за всяко едно от тези неща. Точно това ще да ви кажа, нека да ги откроим. Казвам ви, че Пазарджик е един от града с най-високи местни данъци и такси. За мен това е абсолютно непонятно. Пазарджиклиите трябва да знаят, че общината прие такса при продажбата на недвижимо имущество, която е една от най-високите в България. На практика община Пазарджик стана със собственик на всеки един от вас с вашите имоти. Ако вие имате апартамент, в момента 3% от него са собственост на общината. Защото ако решите да се разпоредите с него, ако решите да го продадете, вие трябва да дадете 3% общинска такса. Нещо, което е абсолютно недопустимо. Таксите по отношение на твърдите битови отпадъци. Едни от най-високите в страната. Както за бизнеса, така и за обикновените граждани. Защо? Винаги съм си задавал въпрос. Защо общината събира повече от 5 милиона лева под форма на такса битови отпадъци, а изразходват целево половината от тази сума? Около 2 милиона и половина. Нямам обяснение. Нямам обяснение за това, защо остатъка от тази сума се харчи неправомерно. При условие, че по закон точно и категорично е разписано, че приходите от такса смет могат да бъдат изразходвани само за определени дейности. Знам защо. Защо? Ами защо? Например, едно село, да кажем Мирянци, например Мирянци, има една купчина буклук, Така? чието извозване изисква да се вземе една фадрома или един багер, да се изгребе, да се натовари в 1, 2, 3 камиона и да се закара на сметището. Това нещо струва 5-600 лева. Вместо да плати общината 5-600 лева обаче, се намира фирма Хикс, близка до селския кмет, на няколко от селата, и тя фактурира 15 000 лева. Общината плаща скъпо и прескъпо за неща, които струват много по-малко. Правят го не случайно. Ако себестойността на тази услуга е 5-600 лева, а пък селския кмет получи в джоба си 15 000 лева, той първо вече е зависим. Зависим от този общински кмет. Второ, той разполага с един неправомерен ресурс, с който върви от врата на врата и купува гласове. Това е една порочна практика, която категорично ще се пресече. Тоест ние ще работим в две посоки. Първо, намаляване на местните данъци и такси. Нещо, което е напълно възможно за община Пазарджик. И второ, спиране на всякакви подобни практики, целещи само и единствено да източват общината. Знаете ли, че храната за дома за стари хора в Пазарджик не се готви в Пазарджик? Тя се готви в София и се вози от кетерингова фирма. Представете ли си? Тук, в средата на Тракия, където се ражда всичко, домати, чушки, картофи, плодове, зеленчуци, тук, където всичко това може да бъде максимално евтино, тук, където може да се създадат работни места,
хора, които да работят в това кухненско производство, в този процес на приготвяне на храната и да открием нови работни места, не се прави. Вместо това се възлага на софийска фирма. Формално са спазени всички процедури. Формално е направен търг, формално има един конкретен победител в този търг. Но какво печелим ние като местна общност? Какво печели Пазарджик? По-скъпа храна, течове на общински финанси и възможност за корупционни практики. Тоест ще работим паралелно в две посоки. Първата за намаляване на местните данъци и такси, на всички местни данъци и такси. И втората за спиране на корупционните схеми и източване на общината. Една скица в момента да отидеш да си изкараше безумни пари. Защо при условие, че всичко е цифровизирано и вкарано в компютъра? Вярвам и изповядвам логиката, че колкото по-ниски са данъци и таксите, толкова повече се стимулира гражданския оборот. Тоест ще имаме по-голямо движение, по-голяма предприемчивост, по-голяма инициативност и тогава, въпреки намалените такси, в общината ще влязат повече пари. Нещо, което България отдавна направи, има като пример чрез плоския данък. Господин Солов, казахте, че в фирмите, които ръководите, бюджета на тези фирми може би надвишава бюджета на община Пазарджик, но сигурно има хора, които в този момент си задават въпроса дали ръководенето на една община, каквото е Пазарджик, е същото, като да ръководиш една частна фирма. И с какво един адвокат разбира повече от ръководството на финанси, от един предприемач? Всъщност, да, въпросът е много, много основателен. Не защото, не ме разбирате неправилно, не защото последният ни кмет е адвокат, и много други преди това са били от едни или други професии. Няма по-подготвени хора от хората от бизнеса. Ние сме минали през всичко. През много тежки моменти, през много моменти на изпитания. Научили сме много неща и може да ги прилагаме на практика. Има много подготвени хора. И аз вярвам, че когато утре трябва да взимаме или други решения, аз именно на добрите практики от бизнеса ще разчитам, за да взимаме едно или друго решение. Общината в момента е в ситуация на свръхзадлъжнялост. И това нещо трябва да се реши. Знам какво е да взимаш тежки решения. Много добре знам какво е да взимаш тежки решения. Имал съм до около 1200 работници. Знаете ли какво е да застанеш срещу някой? И когато икономическата криза, когато тежките финансови условия го налагат, да вземеш трудното решение, да застанеш срещу някой, който е работил срещу теб 10 години и да му кажеш: Иване, трябва да се разделим. Това е едно тежко и отговорно решение, което не ми е било леко да вземам. Защото зад Иван не стоят просто емоционалните ни връзки, не стоят тия 10 години, в които сме работили заедно, не стоят хубавите или нехубави или по-тежки моменти. В този процес зад Иван стои той, неговото семейство, съпруга, деца. На практика, уволнявайки един човек, ти влияеш на цялото му семейство. Това са тежки решения, които не съм се страхувал да вземам. Управлявам бизнес в една нелека ситуация. Винаги съм продавал мебели, като основната група от фирми, които притежавам, се занимават с това. В момента вие много добре знаете, че хората, че последното, от което се интересуват хората, е това. Въпреки това, ние успяваме в една трудна ситуация. Защо точно сега влизате в предизборна кампания? Защо точно сега искате да влезете в политика? От сега не бяхме задавали този въпрос. Но ако сега общината е в такова трагично състояние, представете ли си какво ще стане след 4 години? Представете ли в какво състояние ще бъде след 4 години? Може би сега е момента, в който все още нещо може да се спаси и града да тръгне в правилна посока. Аз вярвам в потенциала на нашия град. Вярвам в потенциала на хората, които работят и живеят в него. Ние сме на едно прекрасно място. В сърцето на България. В сърцето на най-плодородната част от България. Одеве ви споменах за това, че инвеститорите бягат. С мръсна газ бягат от Пазарджик и отиват в Пловдив. С какво Пловдив е по-хубав от Пазарджик за Бога? Тук минават същите магистрала, дори река Марица, същите комуникации, републикански път 1-8, намираме се на 30 км един от друг. По нищо Пловдив не превъзхожда Пазарджик. Може би изключение на перото туризъм, където заради богатството на неговата история и култура е потенциално по-интересен за туристите. Но по отношение на бизнеса не е.
По отношение на бизнеса категорично не, и Пазарджик има своите достоинства. Защо бягат инвеститорите от Пазарджик? Това е един въпрос, на който моята община, на който моя кмет ми дължи отговор. Няма да се притеснявам да питам. Домомисли, който се притеснява да отговаря. Не мисля, че е проява на лично отношение, нито че е проява на някаква заяждане с досегашния кмет. Не е така. Той е обществена личност. Той е публична фигура и дължи на всички нас отговори. Отговори на въпросите, които му задаваха. Да, дадах примери за непрозрачно управление, но то не се е променило. След като всички ние видяхме онези парливи репортажи за голямото имение, за оная луксозна къща, в която той живее, чухте ли някакъв задоволителен отговор? Аз не. И понеже все пак искам да стигна до истината, взех един калкулатор, взех един лист и започнах да смятам. Ако по най-песимистични прогнози, така деца каза по най-занижени цени, тая къща струва 2 милиона. А кметската заплата е 2000 лева. Не е толкова, да кажем, че е толкова, защото по-лесно се смята. И като разделиш 2 милиона на 2000 лева, се получават 1000 заплати. Кметът трябва да е кметувал 1000 месец. 83 години трябва да е бил кмет, без да е пил вода, без да е ел хляб, без да е платил една стотинка за електричество, за да ги спести тия пари. Разбирате ли? Трябва да се стимулира предприемчивостта. Трябва да се стимулира амбицията на хората да правят едно или друго нещо. Но когато си кмет, когато си публична фигура, ти дължиш отговори на хората. И необяснимото и необосновано забогатяване е един от въпросите, на които очакваме да получим отговор. Нищо лично. Нищо лично. Чух много критики по отношение на мен за това, че толкова години си го подкрепил, как пък сега започна да се заяждаш с него, как пък сега започна да се фокусираш върху всички тия проблеми. Не се заяждам. Питам. Просто аз го казвам на глас. Просто аз казвам на глас, осмелявам се да изрека това, което всички хора си казват. Защото хората се страхуват. Хората наистина се страхуват. И ако има една дума, с която да се събере, в която да се събере стила на досегашното управление, тя е страх. Чрез страх се налагат на хората да взимат едни или други решения или просто да мълчат. Общинския съвет е държан в страх и подчинение и всякакви форми на икономическа зависимост. Хората, обикновените хора, ги е страх. Защото ако си надигнат главата и ако попитат как така бе, кмете, защо правиш така? Я ще останат без работа, и някой техен роднина ще бъде уволнен, и я ще им се случи нещо друго. Страх. Това е основният механизъм на управление на тази администрация. Нещо, което категорично ще се промени. Общината трябва да стане партньор на хората. Общината трябва да помага на хората, да ги стимулира, да ги насърчава и да бъде отворена за тях. Как го виждате този процес, господин Солов? И най-дългия път започва с една малка крачка. Стъпка по стъпка, след 4 години, ние ще имаме една коренно различна община. И ако искам нещо като цел накрая, след тези 4 години, то е като попитам някой човек, как живееш сега? Тогава да ми отговори по-богато. Искам пазарджикли да живеят по-богато. Като не крадем, като не правим измами, като не сключваме неизгодни за общината сделки и като създадем едно прозрачно управление, стимулиращо обикновения човек. Обикновения човек, малкия и средния бизнес. Това възможно ли е да го постигне един кмет? Да, категорично. Той е този, който създава микросредата, в която приема и насърчава инвеститорите. Не просто да дойдат, а и да останат. Не трябва да разпродаваме общинско имущество на всяка цена. Дадах ви красноречиви примери за това, което се е извършило полупрестъпно. Пазара, басейна, редица други общински имоти. Вие знаете ли какви зверски разпродажби става в момента на земи по селата?
Бях наскоро в Овчеполци. Там хората, едни добродушни, сърцати българи, посрещнаха ме с усмивка, с добра дума и заговорихме малко по малко за проблемите на селото. Много се радват, че сега им направили един площад. Червения площад, както те шеговито го наричат, защото ремонтирането на площада се свежда до това да се изрине стария, който най-вероятно е бил направен от по-качествени материали. Каквито примери има доста тук и в Пазарджик. Но да се изрине стария площад, да се наклепе там с червен цимент, всичко да се циментира, да им се сложат там една-две алейки, две-три пейки и малко цветя да се насадат. Да струва тази инвестиция, като човек, който е наясно с цифрите, 50 на 1000 лева прекосили. В село Овчеполци са продадени над 1163 декара земи, пасища, обработваеми земи. Всичко мери общинска собственост. Че ние като ги сметнем по пазарни цени, излиза, че община Пазарджик е печелила от продажби на земи в Овчеполци около 1 милион лева. А е дала на хората 50 хиляди. И те сега са щастливи. Това ли е щастието? Да ограбват многото, което имате и да ви дават малко. Не просто малко, престъпно малко, пренебрежимо малко. Какво направиха в Овчеполци? Ремонтираха училището. Имаха училище Свети Кирил и Методий, в което събираше децата. Сложиха му нови дограми, ремонтираха го и го затвориха. И така ремонтирано стои затворено. И какво направиха след това? Продадаха земята на училището. Училищната земя беше продадена. Като част от тези сделки, за които ви казах. Трябва да се спрат тези корупционни практики. Не трябва продажби на всяка цена. Трябва да се мисли. Защото утре ние ще бъдем изправени в ситуация да купуваме собственост. Да купуваме земя, за да изграждаме много от обектите, които сме си поставили като една амбициозна цел за правене. И когато ми казват, че много критикувам настоящото ръководство, да, това е така, защото има за какво. Мога да дам и още примери, но ще ги спестим или ще продължим в детали разговора по-нататък. Казахте ли това, за което говорите в момента на хората от Овчеполци? Те чуха ли го? Разбраха ли го? Как реагираха? Не само на хората от Овчеполци. Там беше първата ми среща, може би затова тя така емоционално се запечатала в съзнанието ми. Ще обикалям от село на село. Ще обикалям целия град. Ще обикалям всяка улица. И ако трябва, ще тропам на всяка врата. За да обяснявам на хората, че може и по-добре. Че това, с което им промиват мозъците, кмета краде, ама прави, не е правилното. Пак ви казвам, замислите ли се колко много би могло да се направи повече, ако този кмет не крадеше? Много повече. Това ще правим. Това е правилният път. Ще се срещам с много хора, ще разговарям за техните проблеми и ще търсим прагматични решения. Не очаквайте от мен чудеса. Не приличам на дядо Коледа, макар че радвам децата си по празниците. Не очаквайте чудеса. Не очаквайте да ви обещая неизпълними неща. Решенията ще бъдат прагматични и такиви, каквито могат да станат. Но когато обещая нещо, то ще се сбъдне. То ще се случи. Няколко пъти споменавате за правилната посока на Пазарджик. Каква е тя, господин Солов? Ние не бива да отричаме и хубавите неща, които се случиха в града ни. Не бива да отричаме, че общината като бенефициент на средства по различни програми се опита да ремонтира част от градския център, да ремонтира част от кварталите. Ще изградим пешеходния мост между острова и зоната за работнически спорт. Една програма, по която досегашното управление положи усилия да привлече средства. Ще изградим този мост, защото трябва да надграждаме. Не трябва да рушим. Но категорично няма да продаваме. Тази продажба, която се случи на зоната за работническия спорт, няма да се случи повече. Тя ще остане общинска. Зоната за работнически спорт ще бъде свързана с Остров Свобода. Остров Свобода ще се превърне в едно още по-модерно, още по-красиво място, където хората ще могат да почиват, да се разхождат, да спортуват, да се забавляват. И веднага вашите опоненти биха казали, да, ама за това трябват пари. Да. Разбира се, че трябват пари. Нали ви казах, че храната за дома за стари хора се вози от София?
дневния разход само за транспорт на тия 2 хранената дневно на дома за стари хора, по най-тънките цени, по най-занижените цени, да го смятаме, е около 200 лева. По 365 дни това прави над 70 хиляди лева, което е така са изфърчали като през ауспуха на някой автомобил. Само защото трябва софийската фирма, правилната софийска фирма, да носи храната. Десетки, не просто десетки, стотици са нещата, които могат да се променят. Знаете ли колко граждански договори в момента има община Пазарджик? И оттам изтичат стотици хиляди левове. Никому ненужни дейности, от никому ненужни хора, но това е просто законен, в кавички, начин кмета и общината да се отблагодари на конкретни хора, макар те да не вършат никаква работа. Ако някога трябва да се отблагодарява на някого, да бръкне в собствения си джоб и да плати. На мен ми омръзна от лицемерието. Колко много направи нашия кмет за нас? Какво направи? Ми подари ни козунаци за Великден. Той бръкна ли се една стотинка да извади от собствения си джоб? Ама е така, от неговия собствен джоб да плати тия козунаци. Ме заведени на екскурзия в някъде си. Те сега са много модерни тия екскурзии. Възрастните хора им се радват. А кой си бръкне в джоба да ги плати тия екскурзии? Бръкне ли го той да извади, да даде собствени пари да го плати? Въобще това е някаква форма на, как да ви кажа, предизборно политическо лицемерие, което аз не споделям. Но пък по този начин са пряко ангажирани и обвързани много хора. Да. Може би не всичко в политиката е чисто. Колко наивно се изказва по въпроса. Да, в политиката очевидно има много мръсни номера, които аз не харесвам и не споделям и няма да правя. Очаквам върху мен да се изсипе лавина от всевъзможни обвинения, лавина от всевъзможни измислени и скалъпени такива истории, в които нямам никакво намерение да доказвам, че нямам сестра. Всички хора, които ме познават, всички хора, с които съм работил, може би не са останали много доволни. Може би не всеки разговор с мен е бил приятен, но винаги е бил полезен. Защото казвам в очите това, което мисля. И в крайна сметка се оказвам прав. А това колко е полезно според вас за един човек, който иска да влезе в политиката? Май хората не сме свикнали да чуваме нещата такива, каквито са, такива, каквито ни се иска да бъдат. Сега вие, ако ми кажете, че съм млад, слаб и красив, аз може да ми стане много приятно, но истината е друга. И ние трябва да се научим да си я казваме. Да, в община Пазарджик се краде. Много се краде. То затова сме на това състояние. Замазват се очите на хората. Замазват се с ефтини пиар номера. С козунаци за възрастните хора, с разни почерпки, с палми. Чакаме и маймунките още да дойдат. Това, което е лошото обаче, че липсва устойчивост в развитието на този град. И ако се върнем на въпроса в каква посока ще вървим, да, ние трябва да определим посоката, в която ще се развива нашия град. Но каквото и да решат хората, че е добре за града ни, то трябва да се прави правилно и качествено. И не с много разходи и с безумно харчене на пари. Много е хубаво да имаме модерен градски център. Ремонтиран, чист, добре поддържан. Но някой замисли ли се какво има под новите плочки? Една разбита система за отводнение. При всеки град, при всеки дъжд, при всеки по-силен валеж, Пазарджик се превръща в Венеция. Въобще това, за което ме боли, е, че в момента няма така едно мислене на стопанин на нашия град. Това е разбираемо. Извинете, но Пазарджик се управлява от всякакви хора през последните години, но не и от пазарджиклия. Няма някой, който да милее за града ни. Скоро разхождали ли сте се около река Марица? Едното корито, единия ръкав, който очертава острова, е джунгла. Не речно корито, джунгла. Значи, сега при есените дъждове или не дай Боже при пролетното снеготопене ще стане страшно. Ще дойде реката, ще предойдат води и понеже ги мързи да мислят и не искат да го направят. То не било работа на общината. На кой е работа? На кой е работа? Да ви изпратя утре 5 човека с 5 резачки и след 3 дена да решим проблема. Правят по прекалено сложен начин неща, които са много прости. И от това ще страдаме. Утре ще дойдат води, ще дойдат дъждове и Пазарджик ще бъде наводнен. И всички ще вдигат рамене, че кажат, не е наша работа. Напротив, това
е работа на кмета. Ако той е кмет на място, ако мисли не за себе си и за собствената си изгода, а за това как трябва да изглежда града и кое е удобно за хората. Ако той е градоначалник на място и си обича града, той трябва да прави така. За да постигнете всичко това, за което говорим в момента, несъмнено ще ви е нужна подкрепа на екип. Имате ли хора, които бихте включили вече в този екип? Да. Ще ви е екипен играч ли сте? Готов съм да сменя и най-силният играч в името на добрия отбор. Добрият отбор, добрият екип е това, което свърши добрата работа. В листата ни за общински съветници в момента има изключително качествени хора. Изключително. В последните ни мандата не има общински съветник архитект. Ние имаме двама. Много сериозни архитекти. Хора с знание, с опит. Експерти в областта на урбанистиката. Един от които дори е председател на Камарата на архитектите в Пазарджик. Имаме сериозни икономисти. Имаме юристи. Имаме хора от всички звена, които са нужни за реализацията на определени политики. Още веднъж бих искал да подчертая, че за мен добрата работа на администрация не означава утре да отидем и да уволним някого. Не, категорично не. Всички хора, които са професионалисти, всички хора, които си обичат работата, които я вършат добре, може да са направили някои грешки до сега под страх от досегашното управление. Може да са залитнали. Но ако в тях водещото е професионализма, те ще продължат да работят своята работа. Ние ще ги развиваме професионално, ще продължаваме тяхното обучение, тяхната по-добра квалификация. Това е начина обикновения пазарджиклия да получи по-добри административни и обществени услуги. Тоест Благосолов е твърдо против така наречената чистка веднага след изборите, която сме наблюдавали много пъти. Всякакви такива чистки са, как да ви кажа, следствие на лоши управленски способности на новата администрация и водят до забатачване на още повече на нещата. А и не е такъв стил ми на управление. Аз съм човек, който гради мостове. Мога да работя със всеки, ако той иска да работи. Ако не иска да работи, ако падне, ако залитне, ще му подам ръка, ще му помогна да стане, ще му кажа още веднъж какво искам от него, какво очаквам, какво трябва да бъде нивото на неговите професионални способности. Но ако той продължава съзнателно да не си върши работата, такъв човек няма място в администрацията. Суеверен ли сте, господин Солов? Не. 13 е много яко число. Това щях да ви попитам. Да, 13 ми е късметлийското число. Нямам никакви суеверия въобще. Не. Над тия работи, над това мислене стои, как да ви кажа. Аз не съм суеверен, но съм религиозен човек. Вярващ. Вярвам в доброто, вярвам в Бог, вярвам в човешките ценности. Вярвам, че ще успеем. Вярвате, че ще успеете? Да. Пазарджик не просто има нужда от нов кмет. Пазарджик има нужда от ново управление. И аз вярвам, че ще успеем да им го дадем. На всички хора, които живеят в този град. Ще ви чуят ли пазарджикли? Не бива да подценявате здравия пазарджишки прагматизъм. Те сега може много да аплодират до сегашното управление. Може публично да го хвалят, да му се кланят, да му казват колко е велик. Но дълбоко в себе си, лично в себе си, пред своите приятели, пред своето семейство, всеки си казва: я стига. Айде стига. Пазарджиклията е много прагматичен човек. И аз вярвам, че в избора между градинки с теменушки и пълен портфел, той ще избере портфел. Господин Солов, ще ми се да ви попитам и какво значение влагате лично вие в думата патриот? Питам ви днес, 21 век. И ви питам, защото на откриването на предизборната кампания Валери Симеонов от Националния фронт за спасение на България ви определи точно като патриот. Патриот не е партийно или политическо измерение. Патриотизма е онази вродена ни любов към България. Това е важното. Това е оная безгранична ценност, заради което нашите родители или нашите деди са отивали в битки. Аз не членувам в никоя партия. Аз съм безпартиен и независим. И мисля, че най-голямата ми сила, най-голямата ми независимост е в липсата на зависимости от всякакви партии и партийни началници.
Благодаря за подкрепата на колегите от Националния фронт за Сдружение на България. Благодаря на Валери Симеонов. Специално благодаря на колегите от Земеделския съюз, на колегите от Съюза на свободните демократи. Въпреки че тук местният им лидер, воден от вероятно лични интереси, подкрепя досегашния кмет. Благодарим за подкрепата. Това е промяната. И ако някой лицемерно ми твърди, че иска да променя нещата, а подкрепя досегашното статутство, подкрепя досегашното управление и администрация, ако някой твърди, че иска да реформира нещата, а подкрепя старото, какъв реформатор си ти, за Бога? Далеч съм от мисълта, че всичко трябва да се разрушава. Ще го кажа за трети път, защото искам хората да ми повярват. Аз съм диалогичен човек. Ние трябва да надграждаме и да строим. Но някои неща трябва да се променят от основи, за да върнем ония дух на демократичност, който имаше в Пазарджик. Доколко успешен може да бъде един кмет, зад когото не стои някоя силна партия, някой от управляващите партии? Това е моята сила. Не дължа никому нищо. Не може да си позволи да дойде утре тук някой партиен началник и да каже: назначи тъщата на работа. Абе, айде ти и тъщата ти вървете там, откъдето сте дошли. Не могат да ме накарат да взема едно или друго решение, което не е в интерес на града и на местната общност. Аз не съм корумпиран. Няма да получавам подкупи. Няма да крада. Няма да бъдат под разни политически или други влияния. Решенията, които ще взимам, ще бъдат в интерес на местната общност. Няколко пъти казвате, че сте диалогичен човек. Несъмнено ще ви е нужен диалог в работата си като кмет и с Общинския съвет. Немалко критика отправихте именно и към този колективен орган. Един от големите проблеми, това, което считам, че е основна причина за провала на досегашното управление, за политическия провал на досегашното управление, е, че той изгуби способността си да чува. То не чува медиите, когато го критикуват. Не възприема критиката като нещо добронамерено, а истерично бяга от нея и започва да се оправдава защо е направено едно или друго нещо. То не слуша опозицията. В един общински съвет опозицията е най-добрият ти приятел. Защото когато ти си на бял кон, пълно е с подлизурковци, които те тупат по рамото и ти казват колко си вели. Да, господин кмете, да, ама не. Ти не трябва да вярваш на тези, които всеки ден роболепно те гледат в очите и са готови да изпълнят всяко твое желание. Ти трябва да слушаш тези, които имат различно мнение. Опозицията е най-добрият приятел на кмета. Да, понякога тя гони свои политически интереси или други такива. Но много често в нейните действия, в нейната критика има нещо рационално. Ние трябва да не губим способността си да ги чуваме. И не просто медии, и не просто опозиция в Общински съвет. Това общинско ръководство е глухо за хората. Вие знаете ли да има приемен ден кмета през последните години? Не. До него не може да се стигне. Той се е барикадирал от една стена от чиновници, чиновнички и така нататък, които отблъскват всеки опит на обикновен гражданин да стигне до неговия кабинет, да поговори с него по някакъв проблем, по някакъв личен въпрос, а понякога дори да го критикува за едно или друго недобре свършено нещо, за едно или друго неправилно решение. И когато човек е глух към медиите, когато човек е глух към опозицията, когато е глух към обикновения гражданин, изкушенията, крачката да се превърнеш в крал Луи XVI е много малка. Не го ли казвате сега, защото и вие сте част от опозицията от хората, които критикуват сегашното управление? Не само това, съм критикувал всички управления. Не знам дали си спомняте, преди 8 години, в края на мандата на Евстатиев, защото той надроби там едни глупости, и тогава купих част от вестник Знаме и написах на последна страница: кмете, крадеш ли? Зададах му директно въпрос. Допускам, че това до голяма степен повлия за негативния резултат в изборите и той да не бъде повече кмет. Не съм се притеснявал никога, нито като гражданин, нито като човек, нито като предприемач,
да питам. Това е силата на гражданското общество. В въпросите, които задаваме и в отговорите, които всяка администрация ни дължи. Разговорът със сигурност е доста интересен и аз съм убеден, че ще го продължим, но за финал на това предизборно студио, господин Солов, защо пазарджикли да гласуват с номер 13 и да подкрепят вашата кандидатура? Има 3 ключови неща, които трябва да направим, за да живеем по-добре. 3 неща, които няма да се уморя да повтарям на всеки. 3 неща, които ще направим аз и моя екип от сериозни професионалисти. С план за развитието на този град, с визия за неговата промяна, с грижа към всеки един от хората, които живеят в него. 3 важни неща. Работа, сигурност и по-ниски данъци. И след 4 години искам да живеем по-богато. Уважаеми зрители на телевизия Телекабел, в предизборното студио ви представих Благо Солов, един от кандидатите за кмет на община Пазарджик, който можете да подкрепите с номер 13 в предстоящия изборен вод. Останете с нашата програма и има още какво да видите.